Добър вечер, Сирина. Включвам се, за да ви покажа. По средата съм на приготовлението на моята салата за вечеря. И исках да ви покажа колко лесно и бързо и въобще не отнема време приготвянето на суровата вечеря, при условие, че сме се подготвили предварително. И това, което аз съм подготвила, е див ориз като допълнение към суровата салата. Салатата е много елементарна. Нищо освен маруля, домат, авокадо, лайм и чесънче. Това е. Може да добавя още екстри. Най-вероятно ще сложа маничко лук и конопено семе, но за момента е това. Но какво направих? Някой си краде от... Оставила съм, погледнете. Това е нещо, което съм приготвям на децата. Как се оставям на бар плота? Ето така, снакчета преди вечеря, естествено моят чай, който транспортирам навсякъде с мен. В момента моят бар плот и марулята с домат. Само това е, няма абсолютно нищо. Към тях ще добавя чесън с лайм и авокадо. Това са лайм. Даже си мислих да подготвя. Дори си мислих да сложа още два лайма, но едва ли, не знам. Това е напълно достатъчно. Това ще сложи много маничко топла чай, тъй като чаят ми е от накисната лайка. Т.е. ще използвам студена накисната лайка за моя дресинг. И още какво за тахини, още не съм решила защо. Защото вижте аз на моята сгъсена котлон какво съм приготвила. Това са семена с див ориз и броколи. Това беше дресинг, останал от предходния ден. Броколи, морков, съвсем едно две парченца авокадо, семена, слънчоглед, сусам и тиквено семе. Покълнат ориз, който беше покълнат и днес така си оставих нещата в топла вода. Същото нещо, оставих си и моите картофчета. Вижте, погледнете аз как приготвям картофчетата, които са за тази вечер. В това се състоя пазарът. В повечето случаи е по-зелен, но в случая няма. Да, и се случва понякога да попада на толкова. Това са банани от поне 4 магазина. С различно озряни банани. Тези са абсолютно годни за консумацията. Това е готов банан за консумация в този му вид. А другите са, може би най-последните ще сложа дори в хладилника, но сега така разтоварих набързо нещата, нямах време да оправям. Това е 2-3 вида ябълки, авокадо, които са също в различни степени на озряване. Тези са зелени, но тези за един ден стават леко кафеникави. Круши. Един сладък момент, който споделям с вас. Яй. Това, което ви показваме на момента, какво ми е проговорило в магазина, нещата, които са били и съм намерила на най-високо качество, защото когато аз влизам в магазин или когато е идея да влизаме в магазина не с рецепта или с това дали ни е по диетата, влизаме с то, трябва да ни е по диетата, ако е на плодове и зеленчуци, но на момента съм се подсигурила с въглехидратната част от моята диета. Да подсигуря най-чистите въглехидрати, които съм намерила. Защото в момента сезона такъв е, че не е лесно, когато пазаруваш. Трябва да се пообикаля доста от различни магазини. Дори за едни ябълки ми костваше 3 магазина. А да не говорим за доматите, които са почти озрели и не са на най-високата цена, тъй като в момента това са направо луксозни храни. И така, още не съм заредила с зелени неща. В хладилника имам само броколи. За мен броколи е една маруля. Това имам само в хладилника. Днес се изядаха всички връзки Макданоз. Днес сме цял ден само на Макданоз. И комбинирам в смучето с едни неща. На обяд супата ми беше макданозена супа с морков, ябълка и малко авокадо и маслинки сложих. Мисля, че само това беше супата. И... Още какво и за вечерта, вече сложих маруля, нещо, което купихме преди маничко. Имам още една маруля, само това и броколи останали в хладилника и моркове. Аз много не се притеснявам, тъй като ако нямаме достатъчно зелени храни за салата, мога да блендирам, да направя зелено смучи с нещата, които имам до вкусия и дори за зеленчуков сок, каквото имам под ръка. Важното е минерализиране на тялото с каквото ние по възможности. Днес бяхме на фермерския пазар тук и малко се разочаровах, тъй като аз отдавна не бях ходила на фермерски пазар. Може би пропуснах декември, ноември беше последното ми ходене и можеха да се намерят зелени неща като кейл. Така по неща, които са дошли тук от местни фермери, дори не гледани, нали, в... Най-вероятно в парни гледани. Но днес на пазара само с кълнове. Само кълнове и неща, които са приготвени такива с брашна, приготвени тестени неща. Това беше на целия фермерски пазар. На някой пишеше глутен фри, но не чиста продукция.
фермерски пазар отиваме за чиста продукция, за чисти зелени треви. Особено ако познаваме фермерите, още по-добре. Това беше днес нашият пазар. Поредното доказателство, че хората, които са в по-студен климат и не могат да се добавят, набавят зелени треви, най-лесното е кълнове. В домашни условия дори. Дори да започнете с слънчоглед и леща или боб мънк, пак е нещо. Пак са кълнове, докато стигнем до алфа-алфа и други неща, които изискват малко повече играчка и повече умения и така отвътре, да започне да ни идва отвътре. Това е от мен. Оставям ви сега, за да си довърша вечерята и до съвсем скоро. Не забравяйте за вашите зелени треви и монохрани, ако се наложи. Но важно да сме от тази страна на департамента в магазина. Това е от мен и до скоро. Чао! Ето добавената ми чайна основа. Не съм сложила лук, може би ще си добавя мъничко лук на това. Ще пасирам с моят нутриболет и ще си добавя към моята салата за вкусяване на моята салата. Само искам да ви покажа колко е кремово. Авокадо с лайм и чесън. Това е. И аз към него какво ще направя сега? Към него ще си добавя моята сурава спиролина. Защото това е достатъчно сладко, за да го направя още по-очистително. Ай, моята салата е много обикновена, само една маруля, не е достатъчно. Това ще бъде моят спиролина дресинг към марулята. Идея за хората за това как си правя аз очистителните салати. От нищо нещо. Две лъжици суп. Дори не са супени. Две чайни лъжици спиролина. Някой винаги може да започне и с по-малко от това. Но това за мен е достатъчно ниска доза. Това го изсипваме. И разбъркваме. Това е сервираната салата. Ще добавя още някое друго доматче. Ето. И към нея ще сложа от моето ястие, което е дифорис. Забрави да кажа, но тук има и кисело зеле. Което е сурово. Дифорис покълнат, оставен и в топла вода, да набъбне още повече. Не е варен. И още какво? Лук. Също оставен в топла вода. Има ферментирало зеле. Сурово ферментирало зеле и семена, които са били покълвани. Може би малко сошче ще сложа. Така ще допълня. Това е чиста вечеря тази вечер. И отделно ще сервираме картофчета. Тези картофчета са направени само така, без никаква мазнина, но винаги могат да се овкусят с мъничко кокосово олио и да не се използва алуминиево олио, тъй като ние не искаме алуминий в нашата храна. Това е вечерята ми тази вечер.